Господин Жечев, равенство, доколко устройва не се върта тази точка? Еми, нас не наустройва равенството. Не си издадахме пак за победа, както винаги. Поне е радващо, че днеска момчета наистина така надиграха отбора на Струнска слава. Цял мач на една врата играхме, така да го кажа. И наистина създавахме за 2-3 ситуации. И особеното беше чисто положение, но страхотна изява на вратаря на противника. И така не можахме да победим. Трябваше на всяка цена, но така за продължаване за напред, всяка точка си е важна. Какво ни достигна за победата? Поне отстрани изглеждаше действително тотален натиск, но твърде малко чисти голови положения. Ми липсваше да вкараме гол, който ни трябваше, така и да се успокоят момчета, защото наистина има много напрежение в тях и повечето са млади и така не понасят това напрежение. Не могат си така поницяла да се го покажат, просто ни трябва един гол да вкараме, така и да се успокоят и да заиграят по-добре. Вярвате ли, че не се върши изпълни целта си, която безспорно с оглед класирането е оставане в група? Аз съм убеден в това. Мисля.